Ако говорим за средна цена на квадратен метър, средна медианна цена около 2000-2200 евро на квадратен метър. Какво имам предвид под медианна цена? Това е цена, от която изключвам най-най-скъпите оферти, които са на пазара в момента, които са според нас изключително надценени, но и изключвам оферти, които са нереално, с нереално ниска цена. Едно проучване е заради високите цени на апартаментите в града. Много хора предпочитат да потърсят къща или затворен комплекс за същата сума в някой по-далечен квартал или дори в село около големия град. Тази седмица се срещаме с експерти в областта на имотите. Именно за да поговорим повече за това какво ни дават затворените комплекси. И разбира се, понеже сме в Бояна, това ли е кварталът на богатите и защо цените тук държат постоянно високи стойности? Вече сме с Евгений Василев, основател и собственик на агенцията Arco Real Estate. Намираме се в Бояна. Здравейте, господин Василев. Здравейте. Много се радвам, че сме тук и имаме няколко въпроса към вас, които са свързани с затворените комплекси в Бояна и изобщо в България. Разкажете ми малко повече, ако решим да си купим жилище в затворен комплекс, какво трябва да наблюдаваме, кое е по-различното от останалите жилища? Жилищата в затворен комплекс имат една конкретна специфика. Те са обикновено с собствен двор, обикновено в затворения комплекс има детски площадки, има басейни, има зони за отдих, барбекю зони, има собствени пътища, собствена инфраструктура и е много важно бъдещите купувачи да са запознати с организацията по поддръжката им и почистването им. Много изключително важно е това нещо, как се поддържат така наречените общи части или частите, които ползват всички собственици в сградата. Това е първото нещо, с което е важно да се запознаят, освен естествено спецификите на конкретния имот, който купуват. Вероятно много хора се чудят и си мислят, че е скъпо да живееш в подобен комплекс. Колко струва поддръжката? Скъпо е, така, много субективно понятие, но наистина е много по-скъпо, ако може да употребим тази дума, ако от това да живеете в апартамент. Със сигурност все още като народопсихология на българина е да не му се плащат големи такси за поддръжка на общите части, но за да имаме един комплекс, който да се поддържа и като почистване, и техническа поддръжка, и охрана, която да е жива охрана, 24-часова охрана, месечните такси варират от 300, могат да стигнат и до 1000 лева на месец, ако вече имаме и по-сериозни поддръжки и услуги в самия комплекс. Има ли разлика в кварталите относно поддръжката, например Бояна, Драгалевци? Няма, има разлика от това каква е точно, какво точно е, съдържа самата поддръжка, какви са услугите, които предлага комплекса. Дали ще имаме комплекс в Бояна или в Драгалевци, цената на услугата за почистване и за охрана е една и съща. Да, а колкото се отнасят за имотите и подобните комплекси на морето, можете ли да направите разлика в цените? Със сигурност на морето е по-евтино. Там логиката е, че се плаща на квадратен метър на годишна база и все пак логиката е, че това са ваканционни имоти, които се ползват сезонно. Не мога да направя актуално сравнение в момента на цените, но примерно един двустаен апартамент, поддръжката на един двустаен апартамент на морето би била около 1000 лева на година или около 80-90 лева на месец. Пак казвам, ако това е в комплекс, който има и басейн, има и други места за забавление, за деца и за всички пребиваващи. За Бояна отдавна се говори, че е един от луксозните квартали на София. Колко струва в момента квадратния метър в този квартал? Ако говорим за средна цена на квадратен метър, средна медианна цена около 2000-2200 евро на квадратен метър. Какво имам предвид под медианна цена? Това е цена, от която изключвам най-най-скъпите оферти, които са на пазара в момента, които са според нас изключително надценени, но и изключвам оферти, които са нереално, с нереално ниска цена.
Затова казвам медианна средна цена около 2000 и 2200 евро на квадратен метър. Ако ги сравним с цените на центъра? Има цени в центъра, които са по-високи от тези. Центъра все още си е така традиционно най-скъпата част от София. Ако говорим за идеален център и включим в него Лозенец, Изток, квартали такива, Изгрев, традиционни, там цените са още по-високи. А можете ли да ни разкажете малко повече за затворените комплекси? Какви са хората, които търсят жилища тук? Ами, мога да кажа за последния комплекс, който ние реализирахме в Бояна. Всичките собственици са ползватели на жилища тип апартамент. Живееха в апартаменти до момента. Повечето от тях генерираха интерес да се преместят или от малко към по-голямо жилище, т.е. примерно 3-стаен или 4-стаен апартамент към къща. Нашите къщи са доста големи тук. Или на ситуацията с COVID ги подтикна да потърсят имот сред природата със собствен двор, с достъп до собствен двор. Интересното при нас е, че нито една от покупките на къщите в Бояна не е с инвестиционна цел. Хората ги закупиха с цел живеене и ползване. Казахте живеене и ползване. Mm-hmm. Как оценявате развитието на Бояна като квартал и инфраструктурното и развитие? Двете неща не върват паралелно, за съжаление, но това отговаря за това всъщност важи за цяла София. Като развитие на строителство и нови сгради и комплекси, както целият пазар на недвижимите имоти в България последните 20 години много сериозно се развива и доста нови обекти се появиха. За съжаление, инфраструктурата изостава много сериозно. Бих казал, че в Бояна още повече изостава. Все още имаме така доста лоши пътища, недобре организирано движение. За съжаление, в 21 век мога да кажа, че така наречения скъп квартал Бояна все още няма, в по-голямата си част няма канализация. Един въпрос имам, който е свързан с цялостния пазар в България в момента. Все още се говори за балон. Какво бихте посъветвали хората, които очакват цените да се върнат, например, като тези преди 2-3 години? Ще се случи ли според вас? За мен няма макроикономически показатели, които да сочат движение на цените в тази посока. Кои са показателите, които ние следиме? Основно са безработица. Знаете, че в момента тя е на една от най-низките нива исторически в България. Това, което движи изключително много пазара на недвижими имоти, са лихвите по ипотечните кредити. Мога да ви кажа, че към днешна дата има банка, която предлага промоционална лихва от 2,18%. Такава лихва в момента не може да намерите в Европа като ниска лихва. Говоря за една от големите банки на българския пазар. Така че имаме изключително евтин ресурс, който подпомага пазара на недвижимите имоти и покупката. Когато има покупки, е по-малко вероятно да имаме спад на цените. Друго нещо, което следиме, е задлъжнялостта на населението по същите тези кредити, по ипотечни кредити и по потребителски. Имаше лека регистрация на ръст на задълженията към септември миналата година, но това беше еднократно и все още сме на доста ниски нива и хората си изплащат редовно задълженията по кредитите. И друго нещо, което следим, е междуфирмената задлъжнялост. За мен тя е косвен фактор, но тя много ясно показва как се движи бизнеса в страната. Все още тя е на много нормални нива и нямаме покачване на тази междуфирмена задлъжнялост. Така че за мен като показатели за понижаване на цените не е по-скоро за задържане, защото броя сделки в момента наистина намаля. Намаля сериозно и това малко или много кара инвеститорите да задържат цените си и поне да не ги вдигат и да очакват клиентите да вземат решение. Малко по-бавно взимат решение клиентите в момента, но все пак пазара го има и мога да кажа, че даже последните една-две седмици се усеща и доста сериозно така засилване на интерес от купувачите. За колко време продавате един апартамент, например? Колко огледа са необходими, за да се стигне до сделка? Със сигурност по-бавно се случва. В момента, ако преди година един имот се продаваше за около 15-20 дни престой на пазара, с правилно ценообразуване и правилно маркетиране, с някой път от първия оглед или от 3-4 огледа максимум, сега отнема 40-45 дни до 2 месеца реализацията на един имот и със сигурност има някакво договаряне на отстъпка, но тя е минимална от 2 до 5% от цената на имота. С какви имоти се занимава вашата агенция? Какво продавате? С абсолютно всички видове имоти. От земеделски земи през индустриални имоти,
цели, ако щете хотели, жилищни имоти, офис сгради, офиси, магазини, общо взето с всичко, включително ние сме и един от най-големите оценители на различни видове активи, лицензирани оценители. Ние сме оценители на, освен на недвижими имоти, на машини и съоръжения, на цели предприятия, на земеделски земи, на интелектуална собственост. Цяла България, абсолютно в цяла България извършваме такива лицензирани оценки. Как решихте да се занимавате точно с тази дейност? Ами то минаха вече почти 20 години. Както повечето неща в живота, нещата се случват случайно. Аз съм търговец по душа. Моето закаляване е в бързооборотната търговия в 90-те години. Смятам, че там се научихме, хората, които работихме в тези години, се научихме на много неща. Научихме се как да продаваме, как се продава трудно и в висока конкуренция, без да имаме помощта на интернет. Тогава нямаше все още интернет и общо взето продажбите се случваха винаги индивидуално или по телефона, или директно с крайния клиент. Това ми помогна страшно много. Случайно се включих в недвижимите имоти, но не ми отне повече от месец-два, може би преди 20 години, за да установя, да усетя в себе си, че това е моят бизнес. Това е моето призвание, това е нещото, което искам да работя, искам да се развивам, да се уча, да мотивирам хора, да работиме вече. 80-100 човека развиваме заедно бизнеса на недвижимите имоти в Arco Real Estate, затова така се случиха нещата при мен. Предполагам, че за тези 20 години имате изключително много сделки, но има ли една, която бихте определили като ваш удар, като най-добрата ви сделка? Ами, в интерес на истината, като много млад търговец, консултант на недвижими имоти, почти не разбираш нищо. В първата си седмица аз реализирах наем на офис в офис града с месечен наем от около 15 000 евро. Дори самият аз тогава не осъзнах каква сделка съм направил. Беше наистина преди 18-19 години. Нямах представа все още за равнищата на пазара на недвижими имоти. После осъзнах, че това е била от най-сериозните сделки на пазара на недвижими имоти в София. Беше наем. Т.е. с годишен приход от около 160-70 000 евро. Иначе съм отдавал в наши имоти на една от най-големите компании световни под наем офис с месечен наем от около 70 000 евро. Тук говорим вече за годишен приход от около 800-900 000 евро наеми. Сключвали сме сделка за продажба на един магазин на връх нова година на 31 декември. Беше за над 1 милион евро. Това са сделките, за които се сещам, освен естествено нещата, които сме реализирали самостоятелно. И самото влизане в инвестиция на един голям проект си е доста сериозен бизнес и сериозна сделка. И като за финал, бихте ли дали някакъв съвет на по-младите ви колеги, които те първа стартират? Така, по мои наблюдения, доста често се случва хората да започнат да занимават с това и бързо се откажат. Точно това първо ми дойде на ум, да не се отказват бързо. Нищо, за съжаление, в живота не се случва от първия път или ако от първия път е по-скоро някакъв вид късмет. Всичко е въпрос на повторяемост, на много работа. Хубаво е хората да се занимават с неща, които харесват. Не е задължително да ги обичат. Тази обич ще дойде с времето към това, което правиш. Важното е хората да правят нещо с желание и последователно. И съм сигурен, че нещата ще се случат. Също много важен съвет, дори да се изкушават, независимо в кой бизнес е, да са честни. Знам, че има и по-лесен път в бизнеса, някой път човек да прескочи няколко стъпки, но по-хубаво е човек да си мине по цялата йерархия, да си мине всички нива на бизнеса и съм убеден, че ако в нашия бранш специално, ако имаш смелостта и куража да поработиш една-две години, след това нещата започват да се получават от само себе си. Благодаря ви. И аз ви благодаря.